Искате да карате, искате да състезате като Доминик Торето. Това е за вас. Професия рейсър. Даваш газ първа, втора, направо късаш ги тези коли. Отзад гумица тътря ти подскача банчарката. Здравейте на всички, вие сте Стоянов Моторспорт и новата ни поредица Професия рейсър. Този епизод е за град Плевен конкретно. Правя по случай 800 абоната, ако ви хареса, ще я продължа. Тук показвам работа за някой, примерно тук-що завършил рейсър или стар рейсър като мен, който просто, примерно, решава, че ще напусне сегашната си работа или по някаква причина е загубил. Това е точно за вас видео. Айде, почваме. Щом става въпрос за професия рейсър, куриерството е най-доброто. Защо? Защото ви позволява да се състезавате по улиците, естествено по правилата на закона. Искате да карате, искате да се състезавате като Доминик Торето, това е за вас. Смисъл, никой не му спонсорира CMD или нещо такова, просто CMD е 1500 до 1900 лева. Винаги гледайте по-ниската цифричка, за да ви устройва. Ако ви устройва 1.5, в CMD може да сте супер рейсър. Сега какво е работното време и така нататък, не знам, но все пак вие може да си проверите. Тук може да сте абсолютни рейсъри. Изискванията не са големи, опит доказуем за работа с клиенти или може би опит като куриер. Аз го имам, вие може да го нямате, но все пак кандидатствайте. Бус или пикап, по-добре от мой личен опит, аз съм бил куриер в Пловдив, професия рейсър. Даваш газ първа, втора, направо късаш ги тези коли. Пръскаш ги, защото ти първо искаш да караш бавно. Въпреки че си рейсър, ти сега взимаш баничарка и ти е странно. Обаче, те ти казват днеска и първо докато се научиш малко пратки, после като почнат да ти праскат едни тежки пратки, ти трябва да ги оправиш и газ, въртиш гуми, не ти пука. Алиш да загрява ли? Знаеш, че съм тръгвал и ръчната сутрин е замръзнала, аз бързам за работа, тръгнал съм и отзад гумица тътря ти подскача баничарката. Те и съм карал, разбираш. Много са корая. Сега, по-добре, ако имате избор, както аз имах, трябва да сте с пикапче, с баничарка, а не с бус. С буса, да, буса, има някои бусови, които върват супер много, но буса на заводите са накланя и бусовите често ходят извън градско. Все пак не искаме да умираме, а просто да състезаваме в града. Доставчик на храна по домовете с служебен автомобил. Тук, както казах, че пак ЕОХ-та излиза. От 1200 до 2200, принцип, както казах, гледате долната цена, дали ще ви хареса, долната заплата, дали ще ви хареса, 1200 лева, ако ви устройват, ако сега сте завършили или пък, както казах, по някаква причина сте си изгубили работата, това е за млади рейсъри. 1200 лева, примерно, с служебен автомобил, ще се джиткате дрифт, мрифт да доставиш храна. Разбира се, ако не те бърка работното време, защото може би и вечер се доставя. Почти със сигурност, не може би. Динамична личност, сериозно отношение, не знам си кой, добра ориентация в рамките на град Плевен, защото тук става въпрос за град Плевен. Ако вие желаете, ще направя за всеки един от градовете. Смисъл, аз ще си правя за които градове аз се сещам, вече вие пишете в коментарите нещо, ако искате за допълнителен град. Тук става въпрос в тази поредица за град Плевен. Ето има още едно доставчик, служител доставчик на магазин, ресторант Шипка или какво беше, любов към длъжността, някакви такива неща. От 8 до 4-5 часа доставя вкъщи мъщи, гледайте долната цена, разбира се, тук са бруто, тук са бруто, тъй че малко по-така трябва да се внимава, брутото е по-ниско. И трябва, ако ви устройват 1350 бруто, отивате и ставате рейсър, доставчик, пак със служебна кола, някой Fiat Panda, примерно. Fiat Panda глупости, никой не е да даде. Opel Corsa, примерно, някакъв супер издънен изгнил, ще му бити прекъсвачи първа, втора, трета. Така се става рейсър с опит. Бачка е там 1-2 години. Аз лично бях в Екон в Пловдив. Супер тежък трафик. Там е много трудно, но там се свиква. Разбираш, в големите градове се свиква. Не в Бусманци. Или върви Екон в Левски, примерно. Там имат 3 улици. Няма светофари, няма нищо, газ. Тук е с личен автомобил. Ако все пак не искате да карате служебни трошки, искате да си чупите личния автомобил от 1500 до 2500, заплата с личен автомобил. Примерно, какъвто имате, голфови, молфови, всичко ще вари на прекъсвач, но според мен е по-добре с служебка, защото служебката като я щупиш ти дава друга, като щупиш твоята не ти дава никой друга. И тогава ти заминава хляба, защото ти си с личен автомобил, куриер, докато не го оправиш, ти даваш пари да го оправиш, бахта в заплатата. Както и да е. Друго ще я да кажа.
Имайте предвид, че когато сте куриерска фирма или доставчик на храна с служебен автомобил, в повечето случаи шефовете ви са се разбрали с полицията и сте написали кода ISAC ME. Oh yeah! Значи, на всяка една куриерска работа почти, особено не говоря извънградско. Пак казвам, извънградско трябва да се внимава да не умреш, но градско трудно може да умреш, трябва да кажеш много голяма скорост. Затова градско яко състезания, като примерно сте доставчик на храна или няма значение, Cold Speed, Same Day, каквито и ще куриери да сте, тогава сте написали кода ISAC ME, не ви закача полицията, защото примерно шефа ви, който примерно е някакъв големец, и той примерно се е разбрал с полис и ти можеш да си караш, да си правиш пашкото си искаш, не, ама да внимаваш, ама да не убиш някой, иначе газ. Тук търговски представител от 1,5 до 2450, тук може да пита ти Спас какво е, трудно е доста. Поздрави за Спас. Познаваме едно газе, дет спира пред съда с ръчна. Ай сега, слушай какво става, поздрави за Спас. Както и да е. Сега, какво се случва? Значи, тук търговски представител трябва да имате според мен много качества, но сега ще видим изискванията. Тук е важно да се каже, че доста от пътуванията са извънградски и трябва, разбира се, много да се внимава някой някъде да не умре. Това е много важно, да внимавате се с преварванията извънградско, там не става рейсинга, защото се умира много лесно. Какво става? МПС категория общо взето предишен опит в серията може да помогне, но не е задължителен, което означава, че трябва просто да сте шофьор и да имате малко дар слово, да може да си лафиш с хора, дет не познаваш туилно и да си генгста, като Багдата направо звъни на хората без да ги познава, говори им туилно и направо вижда ги вика здрасти, почва да им говори, трябва да си такъв дивак как Багдата. Трябва да се учите от него, може да му пишете налично, да ви дава уроци, момчето с радост, примерно някой лев там ще се разберете и Багдата ще ви дава уроци по комуникативност, защото той е най-комуникативният човек, да познава. Сега, слушай, така, тази класация е малко в този случай, този епизод е малко по-къс, защото е само за град Плевен, а тук, както всички знаем, няма много възможности за работа. Следващия епизод може да е за Велико Търново, за Ловеч, зависи какво ми бъде интересно. Ако имате някакво желание за някой град, какъвто и да е, примерно в вашия град, напишете и с радост ще направя и за там. Лекото спойлер, че за мен дето дадох е, че съм бил в Екон Пловдив. Там имайте предвид, че в големите градове, както казах, е много интересно. Наистина там си, като си куриер, там не си куриер, там си рейсър. Задължително си рейсър, в който и квартал да си, няма значение. Пловдив, София, Варна, Бургас, големите градове, винаги... в Русе тези големи булеварди, ти в Русе е много опасно, защото няма толкова трафик и булевардите са много големи, може да умреш като куче. Внимайте да не умрете или да не убиете някой пешеходец и си бъдете рейсъри. Примерно от зелено до зелено, рейсинг, пръскаш ги всички, тя знаеш как съм се завирал с баничарката. Много трябва да се внимаваш, защото е имало случай, дето е дигам на 3 гуми, като е натварена, може да се обърне, защото не са толкова стабилни. Как се казваше, не амортисьорите, ами ересьорите не са толкова стабилни като амортисьорите. В смисъл, те са стабилни на натоварване отгоре, но на наклон не са много окей. И като я наклоних, и едната гума остана във въздуха там на един завой, и стана... Ако ви е интересно, мога да ви обясня историята, да ви я разкажа в някой друго видео. Сега казвам ви, благодаря ви за 800 абоната, вие сте топ, много сте готини, много сте диви снаксови, чипсови и пишете за кой град искате да направя, ще направя. Рейсър, такова професия рейсър. Значи, най-добре е за 12-класници, деца са завършили и не стават за нищо. Може да станете професия рейсър. Аре, пичови и пички. Вау!